И тук ли е? здравейте, хората, които обичат Майнкрафта, също и PvP България. Ние ще играем в сервера PvP България с трошко долу на 6. Както виждате, имам само един меч и един сет. Не знам какво ще прави навън. Що става и така? Не знам. И тук да видим, ако играе в PvP България, Мартин 22. Да, но тъй като сега не ми се играе много в PvP България, аз ще играя в друг сервер. Да, пък аз ще си имам Но след малко може и да влезна. Не се знае. пък аз ще си имам едно клипче в PvP България. Ще пия малко по-късичко да мога да кача тая вечер. Ще снимам нещо неладно. Намазо. Я да видим. Да тичам кога ще ме включва. Тефалата малко ще играем. То не залага. Тефалата пъзлям. Искаш па друг снег ли? Окей, ще скачам. И така, дами и господа, аз килнах тук един мой приятел. Не точно приятел. И да, чакаме само да прави. И така. Сега чакаме някакъв диамантен. Сега, чакаме. Опа. Чакаме така. Е, 5 хора. Яш го. Е, 5 нещо въобще. И да. Трошко, може ли да добавя ендър куки? Да, бе. Само казах, че снимам. Окей. Само тук да изнеса един, който в момента умира. Хора, аз съм бил много добър, бе. И така, хора, просто няма кой да ми се опре. Ние двамата с ендър куки ги разпърляхме. Ей, сега може да влезем в България, но не се знае. Да, ти искат от мен да вземат да станат ютубъри. Но сигурно аз няма станам ютубър. Така че много да се кефа. От късмета ми може да проводим. И така, сега ще добавя ендър куки. Ендър куки. Това е бил побъркан. Аз не знам. Админа куче. Админи от... Тук се скачат че си. Маза го. Ще спам. Ще спам, издирвам се. Здравейте, тук съм. Музика. Виждам. И така, сега тръгваме да разцъкаме. Един-два кила, може да скаже. Виждаме първата жертва. Така. Това е 11 degree. Като го гледаме, той малко си пада женичка. И няма да умре, ще умря. Той умряхме в дупката.
И така, тук става голямо меле. Само това мога да кажа. И така, менеме. Хора, умряхме. Това е сега. И така, хора. Така, хоме. Те си пеят по България, забавлявайте се, играйте, развийте се. И само да кажа, България е много як сървър. Няма да ви разочарова. Да, няма много хакери. Даже няма. Даже изобщо няма. Защото просто поводя малко повече хакерката ми. Но ладно, отив какво не бъдете. И така, само сега да видим кой ми пише. Затвори пак звъни, че не да телевизор. Окей. Затвори дявоне и да звъниш.